освежаваме Твоите очи, съкрушават ме. Чувствам Твоето сърце, как бие лудо за мен, завинаги. Оставам с Тебе аз, Твоето лице, Исус, освежаваме Твоите очи, съкрушават ме. Чувствам Твоето сърце, как бие лудо за мен, завинаги. Оставам с Тебе аз, лице в лице, с Теб, Исус. Сърцето ми бие лудо за Теб, лице в лице, с Теб, Исус. Сърцето ми бие лудо за Теб. Освежаваме Твоите очи, съкрушават ме. Чувствам Твоето сърце, как бие лудо за мен, завинаги. Оставам с Тебе аз, Твоето лице, Исус, освежаваме Твоите очи, съкрушават ме. Чувствам Твоето сърце, как бие лудо за мен, завинаги. Оставам с Тебе аз, лице в лице, с Теб, Исус. Сърцето ми бие лудо за Теб, лице в лице, с Теб, Исус. Сърцето ми всичко мое Твое, винаги Твое, всичко мое Твое, всичко мое Твое, всичко мое Твое, винаги Господи, както миналата година децата ни изкараха благополучно, успешно, ние вярваме, че тази година те ще благополучат. Тази година ще бъдат успешни. Татко, моля те през тази година да ги пазиш от болести. Татко, да покриеш живота им с кръвта си, да благословяш живота им, дух, душа и тяло. Пази ги, Господи, пази дечицата ни, Яхве. Благослови ги. Благословението на Авраам, благословението на Исаак и благословението на Яков да почива върху живота им. Татко, благодаря Ти. Татко, благодаря Ти. Благодаря Ти за децата ни, Яхве. Благодаря Ти. Благослови живота им. Пази живота им и закриляй живота им, Царю. Благослови ги всяка сфера от живота им. Татко, благодаря Ти, че пазиш живота им. Благодаря Ти, че пазиш живота им, Исус. Пази ги и покрий ги с кръвта си от болести. Татко, пази ги, защити ги. Татко, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти. Исусе, моля Те, ние вярваме, че Ти ги пазиш. Татко,
беше добро. И вярваме, че децата са дар от Теб. Татко, това са плодове, които Ти ни даде. И ние Те молим за тяхното благословение, за тяхната закрила и защита, Господи. Татко, никакво кроено оръжие на врага да не успее срещу децата ни тази година. В мощното име на Царя, в мощното име на Исус Христос. Всички планове да се суетат на врага срещу децата ни и духът на смърт да стои далеч от живота им в името на Исус. Духът на смърт да бъде далеч от живота им в името на Исус. Духът на неболуки да бъде далеч от живота им в името на Исус. И те да бъдат през тази година пазени, благословени и защитени в кръвта на Исус. Благодаря Те. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти. Татко, благодаря Ти, че те се намират в правилното място. Господи, моля Те, да изпълниш живота на тези деца с Твоята слава, да изпълниш живота на тези деца с Твоята благодат. Татко, ние вярваме, че децата ни ще бъдат за Теб, че децата ни ще бъдат Твоето наследство, че децата ни, Господи, ще бъдат в оръжие, което ще изстрелваш врага с тях. Моля Те, Ешуа, моля Те, Ешуа. Благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти за децата ни. Татко, ние вярваме, всичко това, което имаме, то ще бъде Твое, то ще бъде Твое оръжие, включително и децата ни, Господи. Благодаря Ти, благославям живота им със силата Ти, с помазанието Ти, с духа Си, с славата Ти. Както Йоан беше изпълнен, Господи, още с отровата на майка си Елисавета с духа Ти. Живота на тези деца, детството на тези деца да бъдат пълни с духа Ти, пълни с помазанието Ти, пълни с славата Ти. Благодаря Ти, благодаря Ти, благославям Ти и ги пази, Господи. Пази ги тази година от зло, пази ги на училище, пази ги, Господи, в лоши компании, защити живота им, Господи. Благодаря Ти, в името на Исус. Амин. Сега искам да изпеем една песен.